Василе, виж какви каква има, бе. Аха. Това крила ли са, бе? Това ти е цикъла, бе, брат. Кво лъжеш? Я търпай. Готин цикъл, брат. Какво се бият това ти тук? Честно бихте, бе. Арчи, умрой! Не! Пис! Кой ще е първи умрял? Кой ще е първи умрял? Кой иска да е първи умрял? Само ще ти ли? Добре, айде, дойдем. Не. Де, ще го запиша. Помисля, че съм. Задръж се тапна, помисля, че съм. Който ме удари, но... Shadow Hex, удари го, само ще удари го. Къде? Ако ме удариш, unsubscribe-вам се. Да помисля цели. Аз да те ударя, брат, чакай, аз ще удар. Защо някой се удари на тъпнята? Мале. Гледай като почна. Сега да набихме. Да, и всички по Васил. Тук в корнера. Сега. Васе? Искаш да кажеш нещо за това, какво ще правиш? Ти трябва да обясниш, не аз го готвя. Кво ме караш аз да говоря, бе, брат? Аз сега, добре, хайде, ще обясняваме. Абе, фок се сървър. Ама стига да се били. Стига да се били. Така, искам тишина, наново. Да. Добре. Забрали сме се тука. Да направим една Майнкрафт поредица. Васил да вземе гледания. Аз или ти? Моля! Събрали сме се на два отбора. Тук са отбора на Васил. Малко ще ги щупиме. Сега подробности. Ето се вижда, вие не знаете. Хубав е отбор. Отбор непознати срещу отбор познати. Да. Едно дарение за вас. Чай, ето ти. Какво ще правим в този сърж? Ще разделим на два отбора. И всеки ще се развива, като от време на време може да се направим някоя война. Фокси, задържи си мисълта да отворя котката, че мялка. Чакай! Чакай, аз бъдам чакай. Факта 2, не мисля, че е факта 2, ама... Нещо такова. Нещо такова с повече хора. Фокси, не знам дали говори за битка, ама аз вие ли червен ще го пребия. Абе тука, що аз усещам, вие вече ме убивате, докато съм от тъпно. Също така искам да кажа, че измяната в отборите е позволена. Така че ако някой по време на игра си смени отбора или помага тайно на други отбори и бъде хванат, той ще бъде изгонен и ще бъде, нали, прият от други отбори. Или в най-лошия случай ще стане... Ако не, ще го отличиме сам. Да. Ако не, ще бъде номад. Ако не, да, ще бъде номад, който ще скита и ще се опита да оцелява сам. Двата отбора ще го бият или, него. Или накрая може да стане сформиране на трети отбор. Нищо не се знае. За относно за битките и за левкането. Примерно да видиш някой от други отбори, той е на лията нападни и те левнеш. Така, не, битки няма да бъдат позволени преди да бъдат обявявани, защото тук целта е да се забавляваме, не просто да се млатиме като животни. Да, също ще предложа още едно нещо. Като лидер на червения отбор ще предложа на синия отбор. Преди, за да не можем да ви разбием още от началото, ще ви предложа 2 дена мир в началото. Чакай. Ти каза разбие. Майко. А, те ни превъзхожат принцип. Чакай малко, Иване, не забравяй, че говориш човек, който притежава атомни бомби. Като цяло може да си представите една ролплей концепция, която е на две кралства, които са враждебни. Ами така, аз предлагам да спрете първо битките, защото ще ви нашамаря преди да сме почнали. И тъй като първото убийство беше за нашия отбор, затова аз си избирам ей това там, тази долина, де е наша. То не е долина, в джунгла. Кай долина, бе? Ми добре. Де, защо бе, Терри? Нашия отбор, къде ще бъдем? Така че, моят отбор може да се запъти, може да ми махнете бордъра, че ще ви щупя. След като чухте каква е идеята на този сезон, който ще направим с Фокса. Ако искате още и възможно най-скоро да качвам от тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да не следите всеки ден. Не забравяйте и да използвате промокодовете ми HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в OZON.BG. А сега ви пожелавам приятно гледане! И още нещо, така, айде на свобода сме, отборите да се разпределят по войс каналите, за да не се надвикваме. Айде, мои отбор, идвайте при мен. Здравейте, чеда непознати. Чеда непознати. Единствено Тарантула няма идея кой е.
Траян, приятно ми. Приятно ми е, здравейте. Чай сега, къде сме ние? Казаха ми, че отбора аз съм го познавал от до, ама очевидно не го познавам от до. А, ето натам изглежда доста готино между другото. О, имаме диня, имаме диня! Може да си направим ферма от диня. Лесно изкарване на рана. Може да си направим и бискитки, точно не бискитки, ми корабийки. Да, тука можем. Супер. Аз съм на джунглата. Ще имаме вода. Тук има още диня. Да, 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 да. Еми е, тук мисля, че идеално. Като виж, имаме си, имаме си джунгъл дясно. Имаме си какао, имаме си дини. Река. Река, да, най-важното. Която река ще оправим. Е, тук е нашето място. Супер. Първото нещо, за което аз ще се погрижа, да ви направя храна. Тук по брега ще засея малко дини. Аз малко преди я кажем, че няма да бием прасета. О, мале, какво намерих! Майко, злато! Злато! Е, това е! Ама блокче, злато, блокче! Верно, а, ти си намерих... Из портал! И с чест! Ама къде? Имам голден... Къде сте, къде сте? Чакай, дай ми златото, мате! Какво са те екстрадите на мирото? А, що се чуди, бе? Абе, то са златна кирка, не се... прецаках си златото. А, не, нямаше. А, да, две обсидиан имаше. Това трябва да си го защитаваме. Не знаех, че са златна кирка, не можеш чупи златен блок. Имаме... имаме и бамбук. О, взимай го, взимай го. Взимай го с бамбука, може си правим скеле. Заобградил съм две крави с дъртни гилбови. Идеално, аз имам. О, ще е крал. И ти вземай това желязо, което имаш. А, може ли координати? Давам ти че. Това са на база, да се сетвам са чекпоинт. Waypoint, checkpoint. Какво правиш бе, пингвин? Си пингвин. Не, скина ми е такъв. О! Всяко да направя. Хайде си направим кип. А, тук има злато. Ангелия ти направи ли кирка? Браво, браво, браво. Майко, я ще се оформям, човек. И са били по-добри, бах ти. Къде тръгна тос? Какво остана при печките? Някакъв крипър забавен. Чакай да го разкарам. Това ни изписва, че се умрява. Айде го прибием то, дете да се въпротава, бе. Сига мета геймва. Айде го умрява. Ей! Мене ме гони, тази ме. Камо ще му си сипеме цели отборват. Крипър! Почти са умре. Гръмна. Това на норма има около 30 моба. Моба. Майк, какво стана, бе, човек? Абе, при вас излязох от сървъра, бе. Не. Абе, кой купае тука, бе? Кой от нас ще купае? Ангеле, ти ли купаеш тука, бе, бате? Да, ама ми крашна, стой. Абе, що купаеш толкова скриво, бе? Ти нормален ли си? Бе, тихо, бе, имаше кол. Аааа, ако купаеш така, бате, ти не аз си миньор. Лошо ми е. Аз обичам подредени мини. Уволнен си, напускай. Не е толкова зле. Еми, аз предлагам... Аз предлагаме тука някъде де е централната сграда. Е тука на по-високото. И вече долу по-низкото ще правим тия всеки по-отделно къщички, ама горе де е, нали, общата база, която ще се събираме. Всеки един по-отделно? Или може да се групираме? Е, както си пожелаете, смисъл и, искам да имаме една обща база, която да бъдат един вид всички неща на кралството и вече кой каквото си иска по-отделно. Ангеле, слагаш ли си обаче... Ей! Тапир! Добре. Слагай си флагли, бе! Защо аз виждам всичко перфектно, брат? Ми, не всички сме пещерняци като тебе. Пък и мобове ще спават. Да, верно. Викай. Аба, стигнах до бедрок ли, бе? Къде тръгнах аз?
Взимам го. О, таман си. Бях събрал 3 диаманта. И вместо да сложа... Вместо да сложа блок, че сложих... факла. Два пъти, айде! Кво? Фокс на гръмна. Дай. Еми не знам, обаче аз намерих към 8 злато. Мерси, брат. 4. 8, точно 8. Аз имам 17 злато, тъй че който ти къща му го дам да ми кае. Аз не е по-го правя. Искам си направя ланец или корона. Още злато. Чай. Най-го намери. Някой... Малек как лагна. Какво дърво да събирам? Каквото идея? Някак си се озовах много близко до царевен играч. Не знам какво е, не го виждам. Точно до мене, махам се така. Защото аз съм събрал стаки половина. Емпераре, запоставяш ни отбора! Ама аз не мога да стигна, защото е нощ. Не мога да стигна до селото. Не знам, обаче аз вече имам 21 злато. Може да ми кажете координатите. Айде, хайде, хайде! На базата ли? Хело, хело. Ебати трула, бате, ние тука свършихме за сезона, той се тя дое. Ебати, изпитаха ме и заспах след това, съжалявам. О, монстър е, коста е готин. Е, са, не видях, че сте в разговора и малко почнах лига, така че ще ме изчакам, както ще играете още. Е, един час, нищо. Е, монстър играе лига. Ага. Добре, монстър, ай, махи се, ние снимаме. Така ли? Е, че... Аз ще се мютна, няма се мутна. Аз ще умре! Няма ме изгониш. Разочарован съм. Ура. Аз съм най-щастливият човек на света на мир с диаманти. Абе, верно ли снимате, майко? Е, че не, че за какво ни да играем, бе? Аз ще лепя и сезон. Мами се си стара стъп скелетор. Какво засне до сега, бе, Василе? Ми, час и 7 минути. Айде! Шадла из хепи! И къв е точно това на който ще стрим? Ще видиш като влезеш. Помисли си, че и ти умря. Да направим ендър портал, имам 3 диаманта вече за тип. Мое. Енд портал. Недър! Ох, ще се фърна в лава! Имам една айран кирка, която обаче аз я направих. Имам една моя. Не съм флашал, аз това... Ще ти дам моята, брат. Ама... Не, спокоя си. Ама спасил съм тя рана, поне тъй, че. Ало? Да. Его и крадеца се сети. Как е, бе? Ми нищо, ние превъртяхме играта. Е, какво? Аз следвам. А, да, виждаме! А, колко викаш бяха твоите арени? 25. Че, не така. Мисля, че толкова свърлих, няма значение. Как се правиш тази печката за другите, бе? Друго, какво имаше? Ми, аран кирка... Абе, що портала не работи, бе? И 6 голд. Шам си напреставаме жълто, Васе. Той като е изключил, дезда съм жиде. Диаманти! Жигамонти! Мале! Помощ, умирам!
Дранка, бързо при мене, брат! Има скелет и такова войн. Чакай, че той мене ме подхвана един скелет и зомби, брат. Ами до тук ще приключваме с първи епизод, а с втория може да очаквате доста интересни неща, като постройките на различните играчи и много други, няма да ви издавам, а просто очаквайте с нетърпение. Също така, ако искате още, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.